Какъв е този ретро бандит тук? Това е машина за ремонт. Кай честно. И какво е щупено? Забива по време на старт. С ретро бандита какво се случва? Трябва да сменим захранване най-вероятно, защото неговото е... Или да го ремонтираме. Или да го ремонтираме. Това лого не го бех виждал от много отдавна. Добре, Блажев, какво направихме на тази машинка хубава? Излекувахме. Оправихме захранването. Да. Денис погрижи да има нов живот в него. Каква беше видеокартата? MX 400. На Gainlord, да. На Gainlord. Това е класика. Абе, цялата работа е класика. Да, ето. Съкаш ли халфеца? Халфец. Човек, това ме връща в спомените. Да, само ние сме по-стари. Да, и гледам, че не се оправяш много. То ми е малко настрани, не ми е много удобно. Не търсиш оправдание? Стреляй поне нещо да има огън. Бам. Ето ви са. Те свършиха, те имах само една. Свършиха ти патроните ли? То на емулатор може да се подкарат ти. Да, нови неща могат на емулатор. Ти мога да ползваш и гумени асортименти у вас, обаче това е истинско. Разбираш ли? Това е истинско и работи. И от тогава. Падай. Само гледай да не падне сега като предния път. Мама ти мръсна. Той никога не е моя. Ти беше добър само на H. Братчето ми плескахте на почивки на Quake двойката. Моля! Това е било с твоите са квартиранти. Да сме играли с тебе на Quake. А на Edge ви правих 5 човека, с ние ти говорите. Ама ти хем се самоубиваш, хем те убиват докато падаш. Метала ме разсейва. Браво, успя да убиеш един човек. Бот. Новото видео стартира как те убиха. Unreal Tournament. Quake 1. И нещо невероятно, аз не мога да играх. Гледай, Destructive Objects. Добре. Преди 22-3 години. Loading. Избора на Емо за игра. Чакай да сработи. Ето. Обаче сега като виждаш, не знаеш, че нямаш радар. Какъв радар, бе Боже, чакам да ме убият и да ходя да работя. That's all, folks. Не знам как се излиза. Как се казва? Има и глава. Безаварийно на човека и да го радва още доста време машината. Аз си потърся някъде, имах свален от едно време Unreal Tournament.